ще те глътна пред страниченика за жнебите. Ще те отлужах да пихна. Престани да ни пепиш. Ще те перикам, да ще помета тайвате. Ще ма видиш колко мога луда да бъда. Животно такова. С тези обидни думи и квалификации учителка на първи клас се обръща към децата по време на час по математика. Ще те смахвам следващия път, казвам ти, тебе ще те тупам. Тебе ще те тупам. Обещавам ти и ще те бия пред всичките. Аз ще ти разби устата. Възмутени и притеснени родители от шокиращото поведение към децата са предоставили записа на директорката на училище Свети Свети Кирил и Методий в Оряхово с призив за бърза и адекватна намеса. Както по-малко ще извадиш по-голяма? Ти кое не разбрана? Ма вие глави имате ли, мама? Ма вие де смогочни ли сте, какви сте? Министерството на образованието е разпоредило проверка. Говорихме с началника на регионалното управление, че вече с нея на заповед е започнала проверка, пълна проверка по случая, така че ние се надяваме в най-близко време да имаме цялата информация, тъй като и самия запис е 4 часа, той трябва да се прослуша, трябва да се говори с директора на училището, с самата учителка, така че след приключване на проверката ще кажем и нашето становище, но аз още сега мога да кажа, че не можем да толерираме такова отношение на учител спрямо деца и то в първи клас. Министърът на образованието заяви, че е неприемливо и поведението на родителите, които са предоставили запис от класната стая, а не са се обърнали директно към отговорните институции.